всички модни брандове ти показват модели. Ние също ти показваме модели. Модели на поведение, за които да внимаваш партньора си. Fashion Days представя The Red Flag Collection. Модна колекция, която ти помага да видиш ранните знаци на насилие. Защото ако всяка от нас развее червените флагове, нито една повече няма да страда.